Днеска, приятели, искам да покажа едно видео, което искам да направя една къща, защото моите братовчеди и приятели, когато дойдат, искам те да правим някои по-интересни работи и днеска викам да направя една къща с гараж. Вижте, приятели, какво е трябва за тази къща. Не знам на това как ми се казва. Шплерт, или какво е там, не го знам. Едно такова ви трябва. И три такива работи ви трябват. Едно трябва да е по-голямо. И двете са еднакви. Двете еднакви трябва са. И едно човече. Нормално, каквото искате да е. Например, момче, момичи, няма значение. Сив, бял. Това и три коли ви трябват. Значи аз имам две такива колени, също ето вижти, ако искате. Две, Алфи, Алфа Ромео. И една, тази Камаро. Ето вижти. Ето вижти тези двете. Тази. И също и тази. Тя е същата. Ето вижте. Тази. И това са всичките предмети. И тези тиксо. Мисля, това се казва тиксо. Например, нали няма значение какви са, какви тиксота. Например, изолирован. Също става. Нека, приятели, да започваме. Гледайте видеото и ако може повече лайкове. По принцип. Чакай, приятели. Че така по-по ще се вижда. Слагате, приятели, двете, вижте. Както е така. Слагате двете така. Тези двете. Двете. И ако имате, приятели, лепило, тиксо, смисъл изолирбан, слагате изолирбан отгоре на къщата, че да не се разпадне и да ви развали вашата игра с вашите приятели, братовчеди, също роднини, комшии. Така, хубаво залепено, трябва, че да не се щупи, да се залепи хубаво. Ето, както виждате, приятели, залепено е в момента и вижте как тук съм изрязал леко с трионче, с ножче, каквото имате и леко тук това, след като го правите, малко го силате навътре, така. С пръщи или с отверка. Фащате това и го поставяте тук. И чакайте само, че обратно аз ще да го направя. Ето така, вижте, ето, така, вижте, приятели, супер готино е, ако ви е интересно, вижте, слагате колите, това ви е гараж, ето така. И тези двете коли, например, три коли ви трябват. Ако имате две еднакви коли и една различна, би било добре за вас. Би било по-готино. Ето така.
И е този човек, който би било хубаво. Ако им би било хубаво, ако бихте го имали. Просто не може да поставя телефона. Хубаво, ето, ако имате и това да го сложите така, за пазач или вътре просто да седи, да наглежда колите. Ето така, вижте. Ето. Ето го вижте отгоре. Приятели, ако може повече лайкове, аз ще пробвам да направя още клипове, смисъл на парк и повече за футбол. Защото аз обичам футбола и, или за вратар, такива работи. Или по такива предмети, да, например, да я показвам. Ако може повече лайкове, абонирайте се на моят канал. И от мен това е, приятели. Чао! Хубаво прекарване!